Избори за Народно събрание на Република България. Безплатно съдържание. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Пътят на страната ни след изборите. Какъв е коментар от Владислав Панев от Демократична България? Добър вечер и добре дошли, господин Панев. Добър вечер. Все по-сложно изглежда да се направи едно стабилно мнозинство, което да реши кризите, които ни заобикалят, а те не са малко в момента. Абсолютно е така. Ситуацията с изборите е непредвидима. За мен така ключът от палатката е избирателната активност. Ако тя бъде ниска, тогава ядрата на ГЕРБ и ДПС, тези с, да не кажем, купените, но контролираният вод, наистина ще имат непропорционална тежест и тогава мнозинството в парламента може да се измести в тая посока. За това искам да призова и вашите зрители да гласуват активно на изборите. Добре, на а кое може да ги мотивира? Кое може да ги мотивира, когато може купения вод да бъде по-малък? А усещането, то, точно това е, че усещането е, че ще има още едни избори. Mm-hmm. Това въобще не е сигурно, че ще бъде така. Нали? Въобще, смисъл, според мен е 50 на 50 шанса да успеем да съставим правителство след 2 октомври. С кого? И при една висока избирателна активност има вариант. Което не е много ясна тази висока избирателна активност. За реформаторско мнозинство. Да, не е много ясна. Затова е и моя призив. Гласувайте активно. И с кого, и масово, господин най-вече. Панев? Пак ви питам, с кого? За да случи това, казахте проевропейско мнозинство, което изключва ли? А изключва ли БСП това проевропейско реформаторско? Тук има една голяма въпросителна, естествено, тъй като виждаме сега и войната в Украина, как се задълбочава с тези псевдореферендуми, които приключват утре, доколкото знам. Вече президентите на държави като Сърбия, Казахстан, които в никакъв случай не могат да се броят за проукраински, обявиха, че няма да подкрепят резултатите от референдумите, защото то не се прави по този начин. Няма да ги признаят, да, това казах. Няма да ги признаят, да. Все още БСП мислят, така че да видим какво ще измислят през следващите няколко което дни. Което означава, че не ги виждате като партньор, за да бъдем ясни. Не, ако ние успеем да се споразумеем и по геополитическия въпрос, тъй като подкрепата за Украина за мен е еднозначно, че българското правителство трябва ясно да подкрепи Украина в тази война, тъй като те се борят всъщност и за нас. Защото ако Украина падне след това, войната идва насам. Помним Втората световна война. Хитлер не се задоволи с Австрия, Чехословакия, тръгна към Полша и така нататък. Но когато поискаха, ние ми изпратихме оръжие. Вие щяхте да напускате коалиция, ако нямаше да изпратим оръжие. И БСП, и финално какво се случи? По някакъв начин направихте компромис. Знаете за който, колко сега съжалявате ли? Колко работиха българските оръжейни заводи, изнасяха оръжие за Полша и други съседни на Украина държави. Така че не съм убеден, че българско оръжие не е стигнало до Украина. Естествено, доказателства нямаме. Да, и начина по който е стигнало е много важно. Така е. Защото едно е да е през трети страни, друго е ние официално да им го даваме, което означава вероятно и подаряваме. Точно така е, но не съм чула украинските власти да са недоволни от българската помощ за тяхова войната. Те не ни споменаха държавите, които не изпращат оръжие. Нали? Помните ни думи на Зеленски. Добре, да се върнем пак на възможната коалиция, господин Панев, защото е изключително важно. Ако е прореформаторско, европейско реформаторско, правилно ли ви разбирам, с кой? Ами, това е единственият вариант, който е според мен позитивен за страната. Кои са партиите, които привиждате проевропейско реформаторски? Очевидно продължаваме. Промяната е най-близкият партньор на Демократична България. Имаме различия, естествено, но в крайна сметка те са минимални на фона на различията ни с останалите партии, които евентуално ще влязат в парламента. БСП, ако изчистим геополитическия проблем, биха могли да бъдат партньор. Но биха пак могли да бъдат реформаторска партия. Точно така. Ли? Въпросът е все пак да седнем на масата след изборите и да видим къде се разминаваме, защото разминаванията стават сериозни. Ами стават все по-дебели червените линии между вас и БСП. И какво ще обяснявате на избирателите? Така е, но ние не ги поставяме. Те, нали, поставят под въпрос дали ще откажаше кажат, че референдумите. Да, защото те казват, не ни въвличите във война. Това е за пореден ден го чуваме от страна на БСП. Ама естествено. Ние трябва да запазим неутралитет, казва госпожа Нинова. България е с ясна позиция и трябва да остане с тази ясна позиция. Че ние подкрепяме Украина в тази война. А има ли я, господин Панев, тази ясна и категорична позиция дори в момента? Дори от страна на служебното правителство, макар и колеблива, тя до голяма степен я има, да. И България помага, и тя може да помогне по много начини. Енергийният е един от тях. Намаляването на зависимостта от Газпром, от вноса на руски енергийни суровини е директна помощ за Украина, защото това обезкръвява руската икономика, руските финанси.
Виждаме балансовото число на Централната банка на Русия, че е паднало с близо 100 милиарда долара от началото на войната до сега. И това има пряко отношение към това. Има и намалението на износа на руски енергийни суровини. Сега ще говорим и за газ, и за ток по вашите теми, но преди това, за да заключим темата все пак с възможните коалиции на компромиси, съгласни ли сте? Да речем ГЕРБ. Какви възможни варианти ще седнете да говорите с ГЕРБ? Защото чуваме Продължаваме промяната, казват само Борисов да не е начело, да не е премиер, тогава ще говорим. Аз не мисля, че ГЕРБ е вариант въобще за разговори за сформиране на коалиционно мнозинство и за управление. Причината е много проста, те са точно обратното на това, което ние целим, а именно дълбоки реформи в България, които да ни направят успешна, просперираща държава. Когато пътувам из провинцията, виждам на много малки населени места, хората се оплакват от феодалния режим там. И обикновено кметовете са от ГЕРБ и ДПС. Нали, как ние ще управляваме с тия кметове? Да се задълбочат феодалния режим, който пречи на навлизането на нови частни инвестиции в тези региони, по тези места. И затова хората бягат. И затова се обезлюдяват цели региони от България. Заради феодалния режим, срещу който ние трябва да се преборим, за да можем все пак България да се решат няколко кризи едновременно, включително демографската, включително образователната. Ние в момента образованието е на трагично ниво и ако това не го оправим, всъщност нацията загива. Знаете, че една нация може да проспира само с население. Денков не беше ли добър министър, господин Панев? Денков беше министър за 7 месеца, както и всички останали. Това не е въобще достатъчно време за сериозни реформи. Още повече в образованието, където реформите са за 10-20 години хоризонт. Ако ме питате кой е най-важният министър в следващото управление, то за мен това е министърът на образованието. Чи на здравеопазването, оттам, вероятно? Защото оттам започва всичко. А само образованите нации просперират. Няма как да имаш ресурси и необразован народ и да вървиш напред. И доказателствата са десетки за това. Господин Панев, изглежда все по-сложна икономика на ума тази коалиция, която вие начертахте. Естествено, че е сложна. Никой не си мисли, че е лесно това, но все пак е наша задача да успеем и на 2 октомври и след това да напишем позитивната история, позитивната страница за България. А ще стоим ли на студено през зимата, защото все още не е ясно. Това дали ще имаме газ за ноември и декември, това го казва служебният министър. Това е другият мит за мен. Продавачите на страх твърдят, че ще има Жан Виденова зима. Жан Виденова зима няма да има категорично. Значи, първо, азерския газ тръгва евтиния от 1 октомври. След това, черен е... Колко 20... е пълен вече? Близо 80% вече. Тоест 20% над нивата от същия период на миналата година, повече от 20%. Европейските хранилища по същия начин. Новите терминали за втечнен газ в Европа се изграждат по-рано от предвиденото. По-рано от предвидения срок. Така че алтернативите са все повече. Руски газ почти не тече вече в Европейския съюз и въпреки това се справяме, което е ясно доказателство, че ще успеем и тази зима. Защото не е съвсем ясно според служебния кабинет откъде ще намерят слотове. И дали обявиха търг, сега ще видим. Според мен слотове ще се намерят. Тези търгове са и за идната година, и за... Знаете, България, дори до 34-та година обявиха търг. Активна политика, България може да има достатъчно алтернативи. Включително, знаете, говорили сме тук и за алжирския газ, който можем да внасяме през слапова сделка с Италия. Газ срещу храни или по друга схема. Има начини за преодоляване на... за получаване на нужните газови количества. Отделно, при такава висока цена на газа, всъщност хората сами минават на други начини на отопление. Да не говорим, че всъщност цената на газа вече е двойно под нивата си от миналия месец, под рекордните нива. Беше стигнала 340 евро на мегават час, когато си говорихме тук в Амстердам. Сега е 170 днес. Двойно по-малко. Вие тогава го предвидихте, сега си спомням. Абсолютно го предвидих и пак мога да предвидя, че тази зима нивата на цената на газа няма да са такива, каквито бяха преди месец-два. Няма те да бъдат толкова високи. Да не се окаже, че пак ще купуваме руски газ чрез посредници, защото знаете, то това се е случвало. Ами, надявам се да не се окаже така. Защото все вероятно се е случвало, но... Имаше, нали, доказателство, че се е случило, което ни притеснява. Добре. Няма да се случи. Важно, да... Между другото, тогава направихме и следната сметка. 1 милиард кубични метра азерски газ е 1/3 от 3 милиарда, които обикновено потребяваме годишно. Само че при това пренасочване на
отоплението и на горивото от страна на, и на промишлени предприятия, и на население от газ към нещо друго, тези 3 милиарда ще станат 2,5 или дори и по-малко, поне по последните данни на Булгаргаз така излиза. Тогава 1 милиард става 40% и повече, т.е. цената в газовия микс, крайната цена за потребителите ще бъде значително по-ниска, даже от тези 30% надолу от 1 октомври. Които се случват заради експлоатация на интерконектора. Точно така. А там повече количество може ли да договорим, защото се дочу, че би могло, но никой не казва точно как и откъде да, са тези свободни количества. Вероятно би могло, но вероятно и не на тази цена. Е, на по-висока цена, това е да, ясно, нали така? Все пак няма да е дългосрочен договор с Азербайджан. А какво смятате за думите на госпожа Нинова? Казахте, превиждате БСП като партньор, ако се реши да каже... Геополитическия ремс. Точно така. Ето, това е много сложно, предвид, че слушаме за поредни дни неутралитета на левицата, но това вече го изкоментирахме с вас. Износа на ефтин ток, да го прекратим, да сложим точка. Сега, такова нещо бихте ли си стиснали ръцете? Чухте го. Реално ние не изнасяме ефтин ток. Токът, който изнасяме ние, е на високи цени и постъпленията от експорта служат за компенсиране на българските потребители и на домакинствата, и на бизнеса. В крайна сметка цените за домакинствата в момента са под 200 лева на мегаватт час, а за бизнеса таван е 250 лева за мегаватт час, което е с, може би, пъти под средните пазарни цени в Европейския съюз. Всъщност това дава конкурентна способност на цялата българска икономика. Добре, тогава какво иска госпожа Нинова? Какво иска БСП? Да спрем износа? Това е основен... Не съм чел нейното изказване. Техен приоритет. Абсурдно е да спрем износа. Вероятно и тя не е казала такова нещо. Тъй като... Точният цитат е да спрем износа на ефтин ток и да го оставим за бизнес и домакинства. Не ефтин ток. Окей, ама те бизнеса и домакинства така или иначе в момента консумират доста по-ефтин ток от този, който е на пазарна цена. Така че това на практика е изпълнено като условие. Важно е да се приема или дефиниция за енергийна бедност, или блок тарифи, така че все пак консумацията на електроенергия да бъде контролирана. А това кога да го очакваме? Защото няма все още. Няма все още. Беше внесен закон в края на предното народно събрание. Интересното беше, че беше внесен от депутати от Има такъв народ, съгласие с коалиционните партньори, няколко дни преди да се разпадне коалицията. От тях беше внесен, защото енергийният министър беше тяхна квота и те всъщност го изтеглиха седмица-две преди края на Народното събрание. Така че се надявам този път един от вариантите или блок тарифи, или енергийна бедност, определене на понятието, да бъде приет. И съвсем на финала хазната празна ли е? Не, днес гледах данните на БНБ, хазната е пълна с над 13 милиарда лева резерв на правителството в БНБ, в сравнение с 8 милиарда преди седмица. Нали, това се дължи на новата емисия държавни ценни книжа, естествено. Което но, беше заложена. Но в държавата толкова пари не е имало, не помня от кога. Ще завършим ли на дефицит годината? Да или не? Вероятно дефицитът ще бъде по-малък от заложения в актуализирания бюджет. Благодаря ви, до нови срещи. Владислав Панев, пред Деня Тунер. Разделяме се за кратко. Избори за Народно събрание на Република България. Безплатно съдържание. Купуването и продаването на гласове е престъпление.